Поставя пичо, аз съм каквото стои, днеска ще правим едно много интересно клипче, а именно съм не съм. Първо искам да ви благодаря за стотия абоната, нали съм много благодарен, значи много за мене, благодаря, че ме подкрепяте. И така днеска ще снимаме пак с сещащи са от миналия клип и така нека започваме пред това интрото, знаеш как. Сега ще четем въпросите от телефона и да ви кажем, че цяла седмица нямахме възможност, защото аз съм стара Зоря, той е в радио и няма как да са такова. Въпреки, че учим на едно място, само че аз се връщам в радио, той си и в Стара Загора. И да, и няма как. Да, и в последния момент го снимам този клип, но важно е, че ще го снимаме и така. Айде, да чети. Пикал ли си на дневка? Аз не съм, къде си такова? Съм. И сега пак си пикал. Ма като малко. Разкажи. Брат, значи това е в даскалка цяло. Кажи се, във второ. Бях във второ и ми се пикае. Само че нямаше със свободни туалетни. Аз мисля се спикава въгъла, надигам се чуи и псс. И си тъгнах. Старичен. Значи ти другия. Ай, чети бе, се селява, чети. Хубаво. Чай да намеря някой по-як. Аре бе, това се съвърна. Харесва си момичето на най-добрия ти приятел. Харесва си момичето на най-добрия ти приятел. Най-добрия приятел. Дживит, галка. Сеш се. Аз никога не бих направил такова нещо, затова не съм. Обичам те, братлянца. Опа. Аз не съм. Дед сервис. Хубаво е. Добър, да, с малко. Така е. Има време за всичко. Истината боли. Пушу ли си трева добре? Пушу ли си трева? Магистинта, брат. Какво каза? Я обърни. Аз наистина не съм. Отдавам се на спорта като цяло. Няма какво остане. Ходил ли си с по-малка от теб? Си? Не. С по-малка от мене? Не. Аз съм с по. Не съм просто, защото аз съм малък. Някакви да тръгна с 0,6, брат. Аз не съм любов. Аз не съм ходил с по-малка. Не съм ходил. Ти да. С по-голяма ходил ли? Да. С по-голяма. Аз не се сещам да питаш. Айде бе. По-бързо е човек. Съм не съм влизал в район ми. Те пише. Не, аз не съм влизал, аз съм послушен на тебе. И аз не съм. Така е. Съм не съм. Скачал ли си за кръста? Ко? За кръста. Нали сме скачали за кръста? Чуваш ли? Не съм. То аз не съм кстати любофренски въпроси. Айде задай си по-бай въпроси. Малумница. Бавал ли си приятелите за момиче? Между другото това съм го правил и аз с него. един или два пъти. Бях с него даже. Съжалявам за това. Защото преди бяхме много тъпи. Двамата ходихме. Пак бяхме по-малки, да. И ходихме. Сега не бихме направили такова нещо. Защото момичета са само курви, пък приятелите са завинаги. Ние сигурно имаме 60 абоната, момичета сега ще са събскрайбнат и ще идем. Не всички, някои са свестни, но други повечето. Малките. Така е. Викал ли си курва за рождения ден? Аз съм детство и ще си викам курва. Той аз не съм. Ай, задай още два въпроса да дадем. 3-3 за късмет, брат. Кой се абонира, че да хареса ти клипчето? Тренирал ли си футбол? И двама се тренирал. Аз съм тренирал. В смисъл, ма се отказах, иначе бях много добър. Той ще се тренира. Аз тренирам от 7 години.
Ма сега Аз гледам от 3 годишен и спрях преди 2 години, иначе... Момчето в Испания било върхови. Нищо страшно. Ти си брат. Ходил ли си на море с приятелите? Това не изважда. Съм. Къде си ходил? Да. Къде си ходил? А? Спомни нищо ли? Една брачетка. И аз даже миналата година ходих за първи път с приятели, иначе само с нашия. Иначе тази година съм се и толкова време. Чай тук зададаха един много хубаво. Бягали ли сте от полиция? Аз се опитах да избягам, ама фанаха тилца сутринта. Аз съм им бягал много пъти, 5-6 пъти съм бягал, не мога да ма фанат. Аз не бягам. Ма те ще ма фанат някой ден, да кажи. И хубаво, хора... Чакай още една Сега, цел. брат. Няма, брат, още един. Да, остана. Добре, чакай. След. Напива съм си до ента степен, така че да припадна. Съм. Разкажи. Аз не съм чак да препадна ни. Първият ми път, преди 2 години, бях един приятел и в смисъл, викам, малко това нищо няма, не пия на X-Street. 30 минути по-късно бях легнал очи, както седете, затварям очите, не заспивам, буквално не мога да стана, не мога да мръдна очи и 20 секунди по-късно се събудя. Хубаво хора, да ви харесва клипа и предлагайте какви други клипове искате да правим за напред, защото ние мислим, ама нещо не се получава. Да знаете ли сега... Ако искате геймплей или клипа искате влога и мога и или такива подобни, защото аз скоро съм направил, в смисъл написал съм много хубав клип, ма съм трябва да го снимам. Бе, сигурно тази седмица ще има, ще видим. Защото знаете, сега съм си поръчал камера и трябва да го е само. Аз поръчах микрофона. Сериозната работа. И така, ако ви харесва клипа, се абонирайте и оставите по един лайк. Ако не е дизлайк, няма проблем. Напишете коментар, какви работи искате да снимем за напред. И така, много се благодарен за тия абоната и продължаваме напред. Аре! Чуваме се!